път разгледахме откъде идват демоните, кои са демоните и едно и също ли е демон и паднал ангел. Днес продължаваме с тази тема, която трябва да ви кажа, че се оказа много подробна и много обширна. И аз си мислех първоначално да минем само с един урок, след това се видя, че няма да е един урок. Сега най-вероятно ще има и още един трети урок, защото днес не съм включила за проклятие и разчупване на проклятия. Какви са проклятията, откъде идват и тяхното разчупване. Така че днес, преди да продължиме, понеже си имаме работа с Божието Слово, а винаги знаем, че когато отвориме Божието Слово, трябва да започнем с молитва. Заради това ще кажа една съвсем кратка молитва, с която ще започнем. Господи, благодарим Ти, Боже, за това, че Ти през вековете опази тази Библия. Ти опази, Господи, нашата Библия, това скъпоценно слово, което е живо и деятелно, което прави промяната във всеки един от нас, което, както си казал, Господи, не само е по-остро, двуостър меч, ами то е като огън, то е като чук, който струшава скала. И, Господи, всичко, което е написано в Твоето слово е за нашето учение, за нашето управление. И ние сега, Господи, Те молим, Ти отвори умовете ни, отвори сърцата ни, така че всичко това, което приемаме, Господи, да не бъде откраднато, както е в притчата на Матей, да не бъде откраднато от птиците, от демони и от сатанински представители, а Господи да се всели дълбоко в нашите сърца, да доведе до разбиране и да доведе до промяна в живота на всеки един от нас. В името на Исуса и в съгласие, Тате, Те помолихме. Амин. Значи, както казах, миналия път ние разгледахме демоните и паднали ангели. Не можем да продължим преди да разгледаме кой е самия Сатана. Значи днес много накратко ще започна с него и след това ще продължим нататъка. Кой е Сатана и защо той беше изгонен? Дали? Във всяка една основна секция на Новия Завет Сатана е споменат. Значи той има много важна роля и той е много важен. Той е най-висшия от злите сили. Chief Commander, шефа на всички зли сили. Знаем от самото начало, че той беше създаден перфектен. Той беше създаден абсолютно перфектен и аз сега ще ви покажа. Имаме описание на Сатана в Захария, 11 глава. Сега ще отворим на Захария 11 глава, за да го прочетеме, понеже това е важно. Захария преди Малахия, пред последната глава от Стария Завет. Значи в Захария 11 глава имаме физическо описание на Сатана. Аз ще ви прочета от 16 стих. Значи това е 11 глава, 16. Защото ето аз ще въздигна пастир на земята, който няма да се сеща за изгубените, нито да търси разпръснатите, който няма да лекува ранената, нито да пасе здравата, а ще яде месото на тлъстата и ще разсича копитата им. Горко на безполезния пастир, който оставя стадото, меч ще удари мишцата му и върху дясното му око. Мишцата му съвсем ще изсъхне и дясното му око съвсем ще се помрачи. Това е единственото място в Словото, в което се дава описание на физическото appearance на Сатана. Така, значи заради това се предполага, че в последните дни, когато Сатана се възцари като антихрист, ще има покушение срещу него. Ние това сме го разглеждали в Откровението и той ще бъде наранен в дясното око и в мишцата. Дясното му око ще бъде помрачено и десницата му ще бъде изсъхнала или там по някакъв начин наранена. Значи единственият стих, това е Захария 11 глава, в който имаме описание. Значи знаеме, че той е винаги срещу Бог и срещу доброто на човека и на човешката раса. Той взема добрите семена, това го знаем от притчите, взема добрите семена от човешките сърца и ги изхвърля от нашите сърца. Той е източник на скръб, сее зли семена. Значи за добрите семена това е Марк 4.15, в Матей 13.39 той сее зли семена. Той е Богът на този свят. Това го знаем от 2 Коринтияни 4.4, който заслепява
нашите умове. Ако успее да заслепи, той иска да заслепи умовете на всеки един от нас, ако може най-вече на избраните, защото другите от света, те са си негови. Не в момента, в който всеки един от нас се обърне към Исус Христос, ние ставаме таргет номер 1 за Сатана. Той гледа нас да ни отмъкне, да ни заблуди и да ни с нас се разправи. Така, той тръгна да изкушава Исус, който Исус го създаде. Исус създаде Сатана и Сатана има, не знам какво да кажа, не искам да използвам думите, които бих използвала срещу всеки друг, защото знаем от Юда, когато Архангел Михаил се бореше с Сатана за тялото на Мойсей, това е една друга мистерия, тогава не знаем защо точно те се бореха за тялото на Мойсей, има няколко версии. Едната от версиите е, че ако тялото на Мойсей беше намерено, израелтяните щеха да го обожествят, да го сложат в мавзолей и всички да забравят за Исус, да забравят за всичко останало и да се покланят и да го имат като реликва, нали? Както и да е, това не е в днешния ни урок и това за момента не е наша тема, но какво иска да кажа? Архангел Михаил тогава каза: Сатано, Бог да те смъмре. Той не го обиди, не използва срещу него никакви епитети, заради това трябва да сме много внимателни, когато говорим срещу Сатана, защото той е един ultimate best, най-доброто, което Бог е създал. Красив, прекрасен и много опасен. Поради всичките му качества, които са вложени в него при създаването. Така, той тръгна да изкушава Исус. Знаеме колко, как аз, това не може да ми го побере ума, как той ще тръгне да изкушава Исус, обаче ето той тръгна и как Исус му отговори и трите пъти му отговори със Словото. Значи, знаеме какви бяха, какво Сатана тръгна. Първото изкушение беше, каза да превърнеш, след като Исус беше постил 40 дена, Исус очевидно беше гладен. И Сатана какво каза? Направи от тия камъни хляб. Защо разглеждам тия три изкушения? Защото по същия начин той ще изкушава и всеки един от нас. Като нямаме пари, той ще каже: отвърни се от Бог, аз ще ти дам и хляб, ще ти дам и това, ще ти дам и онова. Както Исус изкушаваше, ще му даде хляб, нали? Защото той беше гладен. След това какво беше второто изкушение? Аз ще дам... Това беше второто, беше: хвърли се и аз ще заповядам на ангелите си. Бог е казал: ще заповядам на ангелите ми да се грижат за тебе, така че да не удариш коляното си. Значи, какво правеше Сатана? Той цитира Псалм 91, в който се казва, нали, че ще заповядам на ангелите си. Какво искам да ви кажа? Че Сатана знае по-добре Словото от мен и от тебе. И ще намери всеки угоден случай да го цитира пред тебе и ако може да те заблуди. Обаче какво Исус каза? Да не изкушаваш своя Бог. И третото какво беше? Ще ти дам царството, силата и славата. Какво той му предложи всъщност? И защо това е едно валидно изкушение? Ако аз, например, сега ви кажа на някой: аз ще ти продам харец. И ти какво ще кажеш? Гледай си работата. Как ще ми продадеш нещо, което нямаш? Нали? Обаче Исус не го чаленджва: ама как ще ми продадеш света, че ти го нямаш, след като го нямаш? Защо не го чаленджва? Защото Исус знае, че Той е Богът на този свят. Той притежава този свят в момента. И заради това Исус нищо не му каза. Какво му каза? Отговори му отново със Словото. Тоест, и какво беше тук? Ще ти дам царствата, силата и славата. Каква е нашата Господна молитва? Как завършва Господната молитва? Царството, силата и славата. За какво се бори Сатана? За царството, за силата и за славата. За това, което rightfully принадлежи на Бог. Нали? Тоест, за какво обърнах специално внимание? Защото по същия начин той ще изкушава всеки един от нас. Естествено ще намери и други поводи за изкушение, защото ние сме много по-слаби, така че той ни познава много по-добре, отколкото ние познаваме самите себе си, така че той ще намери и други, но това са основните: за храна, за дневните ни нужди, и така нататък.
Така, къде е Сатана и неговите? Те са около нас. Ето знаеме, от 1 Петрово 5.8, той е като река лъв, гледа кого да погълне. Около нас. Шеф на нашите врагове, 1 Коринтияни 15.25, той може да се прави на светъл ангел. Той не е грозен. В никакъв случай не е грозен. Той е бил създаден прекрасен. Той е ходил, след малко ще прочетеме къде е ходил и какво е правил. Така, той не може да докосне вярващия без разрешение от Бог. Трябва да знаете, че Сатана има, над нас има права, но те са лимитирани. Всичко минава през ситото на Бог. Това го знаем от Йов, 1 и 2 глава, от Лука, 22 глава, 31 и 32 стих. Тоест, ако нещо Сатана прави над вас, то е с разрешението на Бог. А защо Бог ще разреши? Ние знаем, че Бог може да разреши, за да ни научи на нещо, Бог може да разреши, за да ни поправи, Бог може да разреши, за да ни предпази от нещо по-голямо, от по-голяма беда, по най-различни причини, но във всеки случай трябва да ни е ясно, че ако Бог е разрешил нещо, или ние сме завързали ръцете на Бог с някакъв грях и сме дали право на Сатана да се вихри в живота ни, или Бог прави нещо в нашия живот и иска да ни помогне, да ни изгради, да ни постави на по-друго ниво, да ни научи нещо, което може единствено по този начин да стане. Така, християните могат да осуетят плановете на Сатана тук на земята. Това го знаем от Ефесяни 6.16. Ние сме във война и най-опасни са скритите клопки. Скритите клопки и скритите капани, които той поставя пред всеки един от нас. Един от скритите му капани, той е успял да убеди много хора, че той не съществува. Значи едната от най-големите грешки на хората е да кажат, че той не съществува. И има много хора, които и до ден днешен, аз съм се сблъсквал с такива хора, съм се срещал, които казват, аз стигах глупости. Какъв то Сатана? Я ми се тук мъкни от главата. Това са фиксирани идеи от детските приказки да плашат децата. Няма такова нещо. Значи това е един от скритите му капани, една от стратегиите. Другия скрит капан е да сме много изплашени от него. Да се страхуваме от него, да сме petrified, как просто от всекъде да сме тресени от страх и да искаме да се пазим от него по всякакъв начин. Обаче, както миналия път разгледахме, ако облечем в съоръжията, гърба ни не е опазен. Изплашени ли сме, бягаме ли от него, ние ще бъдем негова мишена. Абсолютно негова лесна мишена. Така, значи това са двата вида от скритите му клопки. Или че той не съществува, или да накара хората изключително да се страхуват от него. Така, Сатана е създаден. Откъде знаем? От Езекил 28, 12 и 13. Искам това да го прочета. Това е на страница, аз съм си записала. Този стих е много важен. Тези стихове са на 11.06. Така. Това е Езекил 28 глава, 12 и 13 стих. Вижте сега. Ти беше в Божията градина в Едем. Ще спра до тук. Значи казва се, че Сатана е бил в Божията градина. Кои бяха в Божията? 3 души имаше в Божията градина. Кои бяха? Адам, Ева и Сатана. Нали? Значи ето той е още от самото начало в Божията градина. Защо той изкушава Адам? Защото за него Адам е враг номер 1, защото всичко това, което би трябвало да принадлежи на него, Бог го дава на Адам. Освен това, Сатана вече е изгонен от небето, а за Адам има приготвено място на небето. Така че Сатана вижда в него един съперник, вижда в Адам един съперник и иска на всяка цена да му подлее водата, както се казва на един обикновен език. Значи в 12 стих започваме от 13. Ти беше в Божията градина в Едем. Ти беше обсипан с всякакви скъпоценни камъни, с сард, топаз, диамант.
Това са 10 от 12-те, тук са изброени 10 камъка от 12-те, които бяха на брестплейта на свещениците. Знаем, че имаше 12 камъка за всеко племе по един камък. Тук са 10 от тези камъни. Така, след това се казва, направата на тъпанчета и свирки ти е била приготвена за тебе в деня, когато ти си бил създаден. Значи, Сатана е бил създаден изключително музикален. Красив, облечен с скъпоценни камъни. Изключително музикален. Специално за него са създадени музикални инструменти. Вижте къде се е движил. Ти беше херовим помазан, за да засеняш. Той е засенял всички. Нямало по-красив от него, по-интелигентен, по-умен, по-добър певец и Нали? И аз те поставих така, че беше на Божия свят хълм, ти ходеше сред огнените камъни. Значи на Божия свят хълм е имало огнени камъни. Това се предполага, че са били, казва се огнени камъни, а са били някакви блестящи, скъпоценни камъни, които са блестели като огън. Нали? Значи той е бил там в първия след Бог и той е бил ходил по тия скъпоценни камъни и цялото познание от Бог, целият интелект на Бог, всичко е минавало първо пред него. Той е бил първия след Бог, красив, интелигентен, умен, създаден, прекрасен, съвършен, ultimate being, най-прекрасното творение на Бог. Така, ти беше съвършен, 15 стих. В постъпките си до деня, когато беше създаден, докато. И имаме тук едно докато, което вече плаши всички. Докато в тебе беше намерено беззаконие. Значи имаме едно прекрасно същество, създадено перфектно, съвършено, което и за един път в него се намира беззаконие и от тук тръгва началото на злото. И след малко ще видим какво е беззаконието, което се намери в него. Сигурно вече може да се сетите и да кажете, има ли, аз просто така от любопитство, има ли някой да отгадне какво? Гордост, точно така. Заради това Бог много мрази гордостта и горделивите, защото оттам тръгна всичко, което по-нататък повлече цялото човечество назад. И сега искам да прочетеме в 14-та глава на Исаия. Това са така наречените 5-те известни аз на Сатана. Значи какво казва Сатана? Ще прочетем от 12 стих, ще започнем. Как си паднал от небето ти, Денице? Значи Денице тук не е преведена правилно, той е Лусифер. Значи това е едно от имената на Сатана. Как си паднал от небето ти, Лусифер? В нашата Библия е преведено Денице. Значи как си паднал от небето ти, Лусифер, сине на зората? Лусифер по принцип значи, аз сега съм си го записал тук, блестящ, светъл и също значи змия. Believe it or not. Ама ние го знаем, че е змия, но както и да е. Така, Лусифер. Как си паднал от небето ти, Денице, ти Лусифер, сине на зората, как си отсечен до земята ти, който поваляше народите. Значи той е бил толкова силен. А ти казваше в сърцето си, ето ги 5-те известни. Аз ще възляза на небесата, аз ще възвися престола си над Божиите звезди, аз ще седна на планината на събраните богове, към най-красивите страни на север, аз ще възляза над висотата на облаците, аз ще бъда подобен на Всевишния. Исаия 14 глава. Значи това са 5-те известни аз на Сатана. Какво иска той? Той се възгордял до такава степен, че казва, аз ще стана подобен на Всевишния. Как не е даже и казал, че ще стане и по-горе от Всевишния. Значи, очевидно, колкото и да се възгордял, все пак някъде нещо му е останало, че той не е създател, а е създаден. Защото знаем от Йоан 1 глава 3 стих, всичко беше създадено и беше, значи Исус Христос го създаде него. Така, неговата гордост породи амбиции
и амбициите му породиха неговото падение. Значи от гордостта му се стигна до едни болезнени амбиции, че той може да стане като Всевишния, и оттам падението. Но значи една новина добра имам в цялата тая връзка. От тук, че той повлече само 1/3 от ангелите, т.е. тия, които са с нас, са повече. С нас са 2/3. С нас са 2/3, с него са само 1/3. Поне и по брой, а да не говорим за сила. Той Исус Христос е в състояние да се справи с всичките, но и по бройка, тия, които са от към нас, са повече от към враговете, отколкото враговете ни. Така. И Сатана, казахме, че цитира Библията. Титлите на Сатана. Принцът на този свят. Йоан 12:31. Княз на въздушната власт. Ефесяни 2:2. Шеф на световните управители на тъмнината. Ефесяни 6:12. Обвинител. Откровение 12. Нашия противник, Първо Петрово, Откровение 12:10-11 е нашия обвинител. Нашия противник, Първо Петрово 1:5-8. Първо Петрово 5:8. Ние знаем, нашия противник дявола, като река шлъв, гледа когато погълне. Така. Богът на този свят, 2 Коринтияно 4:4. Лъжец. Йоан 8:44 и убиец, защото ние знаем той лъжец и убиец, още това е в Йоан 8:44. Така, ангелите бяха създадени преди създанието на земята. Това знаем от Йов 38 глава, защото ангелите възклицаваха и се радваха, когато Бог създаваше земята. Тоест, те са били вече създадени и след това Бог създава земята. И Нахаш е еврейското име, блестящ, светещ змия. Нахаш. Това е което Лусифер, на еврейски е Нахаш. Така, падналите ангели са много по-силни от демоните. Разглеждахме случая, когато един ангел уби 187 сирийци. Демоните са безсилни до момента, в който влязат в някой от нас. Иначе до този момент те са безсилни. Те не могат да те, докато ангелите могат да те докоснат, да те пипнат, да ядат и така нататък. Знаем, апостол Павел казва, внимавайте кого посрещате, защото може да посрещнете ангели и без да знаете, нахранете ги, бъдете гостолюбиви, нали? Така. Демоните, има два начина демоните. Или те са още от самото начало в човека и той, когато повярва, не си мислете, че той автоматично се освобождава от всички демони. Може в момента, в който приемеш Святия Дух, Бог да те освободи от нещо, обаче не си мислете, че Бог освобождава абсолютно автоматично от всичко. Това го знаем от служението на Филип в Деяния 8 глава. Ако беше така, Филип нямаше да гони демони, нямаше да освобождава, а той гонеше, освобождаваше. Ако щеше всичките да ги кара да приемат Исус Христос, да ги хвърля във водата на водно кръщение и айде всички демони са излезли от тях, точка по въпроса. Няма такова нещо. Знаеме 2-3 случая, ние миналия път разгледахме. Сега ще ви кажа още... и при Филип, докато не съм пропуснала, там в стиха се казва, това е Деяния 8 глава, се казва и мнозина бяха освободени. Не се казва всички. Ще разгледаме защо не всички могат да бъдат освободени. А мнозина бяха освободени, но не всички. Така, демоните са един метафизичен феномен, понеже те е трудно обясним с човешки език. Това са духове, които ние нито ги виждаме, нито ги знаем, нито можем да дадем някакви. Каквото четем от Словото, знаем, че те памет имат да говорят чрез нас, обаче и така интелект имат и така нататък. Но в някои случаи, Боб Ларсън казва, че в някои случаи те могат да бъдат изключително глупави и се поддават на много... Например, ако тръгнеш да им, когато той гони демони, той казва, ти трябва да си направил голям
дамидж в живота на този човек и демона започва да се хвали, защото те знаете, че те са гордост и почват да се хвалят и викат, да, аз така се направих, така направих, и той разбира по този начин колко години, те си казват колко години е бил в поколенията, пред колко поколения и така нататък. Тоест, те не блестят като ангели, като падналите ангели, като ангелите по принцип, те не блестят с някакъв уникален интелект. Те могат да се проявяват като глупавички. Така, в Лука 13:11 имаме една жена, която е била сгърбена и е страдала от 18 години. Но тя е в синагогата. 18 години тя страда, сгърбена е, не може да бъде не е била освободена. Исус Христос я освобождава, обаче тя беше в синагогата, беше Авраамова дъщеря. Тя имаше завета с Авраам и въпреки това тя не беше освободена. Освобождението не става автоматично. Това искам да ви наблегна и да разберете, че хора, които ви казват, щом си приел Исус Христос за твой личен спасител, ти не можеш да имаш демони. Ще им кажеш, не сте си научили урок. Това изобщо не е истина. Wrong. Двойка. Скъсан си по този предмет. По предмета демонология. Двойка. Така. Значи имаме след това още един. Вижте Петър. Морфологията на Петър. В 4 глава на Матей Петър казва на Исус, ти си Божия, ти си Господния помазаник. И след това в 16 глава той му казва, това никога да не бъде Господи на тебе. И Исус какво му казва? Мини зад мене, Сатано. Същите думи, които Исус използва, когато говори когато Сатана го изкушава. Тоест, само 10 на 12 глави по-късно, Сатана, демоните влязаха в Петър и той започна да говори какви ли не работи. И да съветва Исус даже какво да прави. Нали? Тоест, демоните могат да влизат и да излизат, ако им се дадат права. Ако им се дадат права. Аз имам един познат, който един път каза нещо много смешно, което ще ви кажа. Викам, вадих му се по телефона и викам, как си? И той вика, добре съм, всичко е наред. И викам, добре, как така, понеже той се бори с гняв. И викам, как с гнева, докъде стигаш, как се развиват нещата. И той вика, какво ти разправям? Имам чувството, че аз съм хан. Те си влизат и излизат. Влизат и излизат. Като се вика вътре в мене, съм ядосан и съм гневен. Като са навънка, съм кротък. Тоест, те могат да влизат и да излизат. Това искам да ви кажа с този случай. И това е истина. Те могат да влизат и да излизат. И това зависи от нас. Дали да влизат или да излизат. Или само да излизат. Така. Има един стих, който искам да запомните. Това е в Еремия 5:7, в който се казва така. Бащите ни съгрешиха и ги няма, и ние носиме техните беззакония. Значи, този стих е много ключов за наследствени проклятия, за наследствени демонични обременявания. Не сте ли забелязали някой, който дядото бил пияница, бащата пияница, един от синовете, ако не и всичките синове и те пияници, то си върви като подкара по целия род. И нема освобождение, нема освобождение. Проклятие е разчупено, когато е разчупено. Това е. Нема полуразчупено, нема неразчупено. Ние ще разгледаме, днес не съм включила проклятие, обаче проклятията ще ги изключим в една отделна тема. Това е какви са проклятията и как да се разчупват. Защото ми се стори, че това е също много важен, но това ще бъде в някои от следващите. Така, значи бащите ни съгрешиха и ги няма, а ние носиме техните беззакония. Какво значи това? Това значи, че голяма част, аз един път броих колко поколения. Значи, изчислих, че зад мене са майка и татко, двама. След това имам на всеки един от тях техните майка и баща, значи става 4. До тук 6 с моите баби и дядовци. И после има още 8 отзад, техните баби и дядовци. Значи аз изчислих, че някъде само за 3-4 поколения зад мен те са вече 30 човека. А ако се върнеш назад,
имаме тъмни векове, имаме средновековие. Там са били работи, които ние даже нямаме понятие кой какво е правил, кой кого е убивал, какви има, знаете, тия черни и тъмни векове, в които какви ли не работи са ставали, и убийства, и покланяне на дяволи, на демони, на сатанистки, всекакви. Значи, трябва да ви кажа, че ние не знаем какво е в рода ни. Заради това виждате по време на новия потоп, от всичките тия 10 поколения, само 10 поколения при Ной. И Бог от всичките тия избра само едно семейство, чиято кръвна линия не беше заразена, за да опази. Всички останали беха вече умешани и такова. На Балканите, където ние с вас сме живяли, там са минавали и заминавали всекакви племена, и всекакви орди, кюрди. Аз съм слаба по история, няма да ви урок по история, обаче искам да ви кажа, че ние не знаеме какво, и аз лично предполагам, че всеки един от нас най-вероятно носи едни обременения от поколенията преди нас, които обременения, ако не се разчупят, ако не се прекъснат, те продължават да върват до край. Те си върват от род в род, от род в род и няма спирка. Просто няма спирка, ако това не се прекъсне и не се прекърши. Човека може да е повярвал, обаче ако не е разчупил проклятията, знаем Галатяни 3.13, се казва, че Исус Христос умря на кръст, защото всеки, който увисне на дърво, е проклет и той отне всички проклятия. Значи тия проклятия, които в родовете на всеки един от нас, те са вече унищожени, обаче ние трябва да клеваме това унищожение, да ги разчупиме с Исус. Ако не го направиме това нещо, то те си стоят. Те си стоят и чакат да им се отвори врата и да започнат да действат в живота. Така, демоните може да имат законови права, както казахме, по кръвната линия. И когато човека се новороди, знаем, че демоните влизат, ние го разглеждахме това миналия път. Сега пак ще го повторя, защото е изключително важно. В момента, в който човек повярва, духът му е запечатан с Святия Дух. Духът му е запечатан и те не могат да влизат в духа, обаче могат да действат в душата и в тялото. В тялото да принасят болки, болести, рани и така нататък. И в душата могат да действат в емоциите и в ума, но нашата свободна воля, те могат да ни инфлуенсват да направиме нещо с наша воля, но те не могат да парират нашата свободна воля, защото ние сме създадени със свободна воля и те не могат да прекършат нашата свободна воля. Могат да те накарат със свободно решение да направиш нещо, ако им се поддадеш, но не могат да обременят свободната ти воля. Ти винаги ще останеш със свободна воля. Значи винаги ти ще имаш последната дума. И винаги преди всеко изкушение, алелуя, точно така, това беше добро място за алелуя, при всяка една ситуация ти си тоя, който ще вземеш решение дали да направиш този грях, дали да не го направиш, дали да стъпиш в ямата или да се извадиш оттам. Твоята свободна воля е тая, която ще ти помогне да направиш това и те не могат да я обременят и да я прескочат. Така. С какво как влизат демоните? Ако в детството, ако някой в детството е имал физическо, сексуално, словесно оскърбяване и са били жертва и след това не е по правилен начин не е било разрешено. В смисъл такъв, тези деца не са имали, или млади хора, не са имали нужната духовна или физическа помощ, това остава дълбоки рани и в душата може да има дълбоки белези. И след това ти се чудиш някой път, кажеш на някой нещо, той за един път избухне, ти си викаш, какво стана на това? Аз какво толкова казах? Аз не съм казала нищо особено. Обаче ти си докоснал някой белег от миналото в душата на този човек, който е от минали рани, които не са тия рани излекувани properly, тия рани не са били dealt with и този човек избухва из един път и ти си викаш, с това не може да се говори повече.
Нямам думи. Какво му стана? Аз нищо не казах толкова особено, а ето какво. И колкото в по-малка детска възраст такива драматични и драстични неща са се случвали в живота на децата, толкова по-дълбоки са белезите и толкова по-трудно те минават. Тоест, освобождението е еднократен акт. Демона излиза и това се приключва. Един индивидуален демон и се приключва. Но това е изгонването. Обаче освобождението е процес. Освобождението не е еднократен акт. Освобождението е процес. Първо трябва да се види дали е само този демон, дали няма проклятие, дали няма друго, трето, пето. И второ, да се види какви са раните, от които той е демон, какви крепости, какви просто пагубни дела той е направил в живота на този човек и да се изследва това нещо и appropriately да се делва, да се разрешава. Нали разбирате? Освен това, по друг начин, със собствен, сериозен и продължителен грях. Ако ти знаеш, че нещо е грях и ти продължаваш да го правиш, защото много хора в момента, в който те се обърнат към Исус Христос, те имат едно минало. Значи някой човек, примерно, аз съм повярвала на 39 години. До 39 години човек вече е много зрял и той има вече някакви установени навици, някакви установени разбирания за живота. И ако ти до този момент си живял в някакъв грях, след това в момента, в който ти повярваш, ти не можеш автоматично за една секунда: айде от днеска нататъка никакви грехове ние няма да правим, аз от днеска нататъка съм нов човек. Да, ти си нов човек, ти си ново създание в Христос, обаче това е духът ти, а твоята душа, твоето разбиране за живота, твоите емоции, твоите минали преживявания, които са дали стабилен отпечатък върху тебе до този момент, те си остават. Това си ти. И ти след това започваш процеса на обновлението, който процес е труден, бавен, изисква време и най-вече изисква желание от човека да се промени и да бъде нов човек. Нов човек, да бъде ново създание в Христа, да бъде отражение на Христа и сутрин, като се погледнеш в огледалото, да не виждаш онова ъгли същество, което беше допреди това и което живееше в греха, а да видиш Исус Христос. Обаче това не става overnight. Това не става за един ден, това е един дълъг процес. И някой път някой казва така: в църквата те казват, че не е, че е болница за грешници, а не е музей за праведници. И това е точно така. Църквата е болница за грешници, а не музей за праведници. И в църквата, ако погледнеш човека и ще си каже някой, който примерно не ме познава мене и сега за пръв път ме вижда и ще каже: таква християнка, я виж тя това прави, това прави, примерно намира нещо в мене. Обаче, ако те ме познават от преди 20 години, когато аз не бях приела Христос, и те ме познават сега, те ще видят разликата, ще видят моята промяната в мене, ще видят, че аз не съм наистина същата. И в тази връзка ще ви кажа най-големия комплимент, който аз някога съм получавала. Това на времето беше от покойния ми баща. Аз вече бях 5-6 години християнка и той един ден ми каза: Джине, сега наистина те харесвам. Преди това винаги съм те обичал като мое дете. Обаче сега наистина те харесвам. И аз казах: тате, това наистина е най-големият комплимент, който ти ми направи. И аз разбирам, че той видя като най-близък човек до мене. Той видя промяната в мене за тия 5-6 години, които Исус направи в мене. Така че не искам да кажа нито аз, нито някой от вас е безгрешен, но ние имаме други стандарти. Ние имаме други морални принципи. Ние имаме друг път, по който вървиме. Ние преминаваме през тази грешна земя. Ние сме друго тесто. Ние сме Исусови. И дори да не сме перфектни, Бог ни обича и Той знае, че ние вървиме и се движиме в правилната посока.
в правилната посока. Така че искам да ви окуража с този пример, който ви дадах, че това наистина труден е. Ние си променяме ДНК-то, де-факто. Ти си роден в греха, роден си грешен, роден си с всичките тия проблеми, с всичките наследени от поколенията, роден си с тия, които и ти си натрупал след това. Обаче, Бог ни променя и Той е на наша страна и Той ни държи за ръка и е казал, че никога няма да ви оставя или да ви забравя. Това беше една малка скоба. Даже не го бях и планирала да го кажа, обаче просто си дойде. Бог е искал да го чуете. Така, какво демоните не могат да направят на християнина? Те не могат да завладеят духа на вярващия. Значи не могат духа. Първо Петрово 1.23. Защото ние сме родени от нетленно семе. Ние при новорождението ние сме родени. И те обикновено казва така: който се е родил два пъти, ще умре един път. А който се е родил един път, ще умре два пъти. Разбирате ли какво ви казвам? Значи, кой се е родил два пъти? Един път се раждаш от майка ти, един път се раждаш в новорождението на Исус. И такъв човек ще умре един път. Физическата смърт при умирането. Обаче душата ти няма да умре. А който се е родил само един път, е роден само от майка си и от баща си, нали? Той ще умре два пъти. Ще умреш един път при физическата смърт и след това ще умреш втори път при деня на съда. Нали? Така, какво друго не могат да направят? Духът е запечатан, но неосветената душа е отворена за интервенция. Нашите души са неосветени. В момента, в който ние се обърнем към Исус Христос, духът ни се запечатва, обаче душите ни са неосветени и те са отворени за интервенция. И както моя познат викаше, влизат и излизат, ако им се оставиш. Имаше една друга аналогия, не знам кой това го беше, някъде прочетах и много ми хареса и затова ще ви го кажа. Душата прилича на хотел. Аз много харесах това сравнение, защото според мен е точно така. Представете си един огромен хотел с много стаи. И в нашата душа си представете, че има много стаички. Значи ти имаш чувства към тоя, чувства към оня, яд към това, непростителност, това ти друго, трето. Нали знаете, това е една много комплексна сграда. Ако погледнеш един хотел, има и портиер, има и такъв, онакъв. Ако ти не си служил Исус Христос за портиер на твоя хотел душа, те ще си влизат и ще си излизат, че е като хан. Нали? Ако си служил Исус Христос за портиер, ако ти имаш едно здраво управление на този хотел и всички стаи ти си ги прегледал и си ги изчистил и чистачите са си свършили работата в този хотел и всичко е изпипано и така, и ми извинявайте, обаче душата няма да бъде подложена на такива атаки да влизат и да излизат. Значи тая душа ще е в здрава ръка. Нали? Това страшно много ми хареса. Не страшно много, ама много ми хареса. Петренчето и тук, внимание. Знам, точно за това погледнах. Че ще бъда смъмрена веднага. Така, прекрасно ми хареса. Или там както и да е. Така, казахме, че Сатана не може да контролира волята, защото нашата воля е свободна. Какво могат да направят в живота ни? Значи сега видяхме какво не могат, какво могат. Тялото и душата са отделни и те могат и двете да бъдат атакувани. И душата може да бъде атакувана, и тялото може да бъде атакувано. Значи Сатана има сила да атакува телата ни с рани, болки, болести, физически мъчения. Демоните могат да атакуват умовете ни. Заради това във 2 Коринтияни 10:3-5 се казва да пленим всяка мисъл в пълно и тотално подчинение на Исус Христос. Защото те могат да атакуват ума ни. И както Дерек Принц казва, нашето бойно поле е нашият ум. Значи всичко, с което ти се съгласиш в ума си, ще стане. Ако ти не се съгласиш в ума си, няма да стане. Значи от нас зависи с какво ще се съгласим и с какво няма да се съгласиме. Така Сатана оперира в душите ни чрез чувствата, емоциите, желанията, обич, привързаност, антипатии. Тялото и душата идват от родителите ни.
Духът, когато е запечатан с Христос, идва Духът. Ние знаем, че по принцип Духът Бога го дава. Нали? Още знаем, и Бог вдъхна дихание и Адам оживя, нали? Обаче тялото и душата ни идват от родителите ни. Значи ние сме наследили всичките тия работи и проблеми и всякакви неща от нашите родители. След това, айде ще си натрупаме и още от нас и да не изостанеме по-назад, нали? И става една голяма работа. Така. И когато казахме, човек приема Исус Христос, Неговия дух е новороден за вечността, но демоните все още могат да действат в душа и за тяло, ако им дадеме разрешение. Какви са законовите права и крепостите? Защото знаем, че има законови права и има крепости в нас. Законовите права, какво първо е законовите права? Това е осъзнат грях. С грях, например, ти знаеш, че нещо е грях, обаче продължаваш да го правиш. Това е осъзнатия грях. Това дава законово право, basically ти даваш лиценз на Сатана да влиза в живота и да си прави каквото иска. Второто нещо са окултни практики. Окултни практики от миналото. Знаем всички, не знам всички, айде да не говоря за всички, обаче по едно време в България беше много модерно да се викат духове. Аз съм взимала участие във всичко възможно, което слава на Господа, че бех освободена от всичките тия работи. Обаче гледане на кафе, на Бог, на карти, на дето с игла, като една жена е бремена, коша, момче ли ще е, момиче ли, айде, ако на тук се върти, ако на там се върти, па с чаши сме въртели, па сме викали духове. Мале, няма нещо, което... Значи това са окултни практики, които това е така нареченото в Библията духовно блудство. Духовно блудство, което Бог мрази. Значи това са законови права. С такива неща, че отваряш на Сатана врата и после се чудиш откъде е дошъл, защо е дошъл и защо. Все на тебе ти се случва. Има някои хора, като кажат, то все на мене ми се случва. Замисли се защо все на тебе ти се случва. Като ти се случва все на тебе един път, два пъти, три пъти, пет пъти. Замисли се, значи нещо става. Що все на тебе ти се случва? Ти правиш нещо, да ти се случва все на тебе. Пристрастявания. Наследствено пренасяне, значи от поколенията се пренася, от поколенията преди тебе са законови права. Ако някой някога в поколенията преди тебе примерно са принасили жертви деца, са принасили жертви на Сатана или са на разни други богове. Имам един съсед, аз сега вече нямам жилище в България, обаче имах един съсед в блока, който носеше един пръстен с буквата Т и аз му викам, Патина, той е ангел се казва. Викам, Патина се казваш, коя той не е женен? И той вика, това е Бог Тангр, това е моя Бог. Почна се един разговор, който не доведе до никъде, той да благословил каза. Обаче аз се надявам, че Бог си има план за всеки един от нас. Той и аз не съм повярвала първия човек, който ми каза за Исус Христос и аз бех като него. Така че съм сигурна, но искам да кажа, това са тия наследствени пренасеници от миналото, разни богове, баби, дядовци, не знаеш на какво са служили, какво са правили и това като не е прекъснато, то се пренася и това дава законово право на Сатана да се вихри в живота ни. Ако баби, дядовци са правили нещо, поколение преди това, върви си и засяга, както затова ви казах, че той е плачът на Еремия 5.7. Предците ни ги няма, те се грешиха, ама ги няма. А ние сме тук и ние сърбаме по парата. Така, злоупотреба или оскърбление. Ако някой те е оскърбил и ти не си простил и така нататък, това също донася рани и това дава законови права, отваря врати, за да може Сатана да се намесва в живота ти. Какви са крепостите? Крепостите са страх, гняв, отхвърляне. Това са 6 най-основни крепости. Страх, гняв, отхвърляне, депресия, самоомраза
И отново оскърбление, злоупотреба с думи, с физическо оскърбление или словесно оскърбление. Значи това са крепостите. И какво става сега? Те получават законови права, са получили от някъде си, или от нас, или от поколенията преди това, и ние си изграждаме крепост. Изграждаш крепост на страх в себе си. О, това да не ми се случи, о, това да не ми се случи, почваш да се страхуваш или почваш някакви или гняв, или в гняв се изразява. Това са крепости в живота на човека. Законовото право отваря вратата, а крепостта дава основание да бъде там. Значи законовото право отваря вратата с Сатана, а крепостта дава право, това законово право, и той е демон, да бъде там. Законовото право дава разрешение, а крепостта осигурява прикритие. Законовото право изисква поведение, докато крепостта засяга чувствата. Значи законовото право изисква поведение. Някой трябва да е направил нещо, за да даде законово право. А крепостите, гняв, страх, те засягат чувствата. Нали? Така, законовите права се отнемат чрез изповядване и отричане. Изповядваш греха и го отричаш. И се отричаш от него и казваш, че повече ти няма да отнемаш законовото право. Но крепостта изисква време да бъде премахната чрез процес на изцеление. Защото ако ти имаш страх или гняв в себе си, започва един процес на изцеление, започва един процес и това отнема време. Значи законовото право ти можеш да затвориш вратата, обаче крепостта може да си бъде вътре в тебе и гнева да си останал, и страха да си останал, и ти трябва да се бориш с него. Значи вижте Исус, когато, ще ви кажа, сега ми дойде на ум, когато Исус отиде при умрелия Лазар, той не направи нещата, които те самите можеха да направят. Значи той, когато каза, отместете камъка. Не можеше ли Исус да отмести камъка? Може. Може да каже ангели да дойдат, легиони ангели да дойдат. Може с думи да го отмести. Може с думи да го премести и да го изхвърли от Вселената, той камък. Обаче той не го направи, защото той никога не правеше неща, които ние можем да направим. Нито премести камъка, след това като извика Лазар излез, добре, че само каза Лазар излез, защото ако беше казал излез мъртвия, щеха всички мъртви да излезат. Нали? Той добре, че го извика по името, само той излезе. И след това какво каза? Свалете му дрехите и му дайте да яде. Той може да каже, тия дрехи да паднат, те, нали, беше повит в ленени кърпи, там каквото беше повит. Той може да им каже, Исус няма да свърши вашата работа. Затова ви го казвам това. Той, нещата, които ние можем да ги направим, той няма да ги свърши за нас. Той ще свърши нещата, които ние не можем да направим, и нещата, той, които не можем, той вече ги е направил на кръста. Обаче нещата, които ние можем, той оставя ние да ги свършим. Тоест, не си мислете, че на кръста всичко е свършено и ние сега ще пляскаме с ръце, ще викаме Алелуя, слава на Господа, нашата работа се свърши. Не на такова нещо. Нашата работа тепърва започва. Законовите права често се коренят в наследствен грях, докато крепостите ние ги създаваме сами. Значи не си мислете, че сте толкова невинни, като има прегрешения от миналото и има наследствени проклятия и наследствени. Крепостите, страх, кои бяха крепостите? Страх, гняв, отхвърляне, депресия, самоомраза, абюз. Ние си ги създаваме сами крепостите. Всеки си създава в ума крепости и след това промяната на твоето държане и поведение става много трудна, защото ти си свикнал по един и същи начин. Ти си свикнал по един и същи начин. Чувала съм някои хора да кажат, аз привличам все едни лузари около мене. Чувала съм момичета да казват обикновено, около мене се лепят едни лузари. Защото твоя начин на поведение е все същия. Значи да излезеш от това, което не харесваш, ти трябва да се промениш. Ти не можеш да промениш никой около себе си. Единственият, който можеш да промениш, си ти. И с твоята промяна ти ще почнеш да привличаш други. Други приятели, други приятелства, други неща в живота ти.
Така, в областта, законовите права са в областта на духовното правосъдие, докато крепостите държат невинни хора в робство далеч от милостта и благодата на Господа. Тоест, дори и да няма никакви законови права, да няма, и примерно да речем, че поколенията преди тебе са били чисти, не са правили нищо, с което да отворят врата, или някоя баба, дядо са разчупили, да речем, проклятие преди тебе повярвали, ти можеш сам да си създадеш крепости в живота и крепостите могат да те държат далече от милостта и благодата на Господа. Значи, този страх, гняв и всичките тия 6 неща, които отхвърляне, депресия, самоомраза, абюз могат да те държат далече от милостта и благодата на Господа. И ти си виновен за тия крепости в ума ти, в поведението ти. Така, законовите права са специфични, породени са от външни думи или дела, докато крепостите са от вътрешното състояние на съзнанието. Ако ти се страхуваш, твоето съзнание ще изгради крепости на страх. Например, чувала съм някой да каже: ами аз не мога с непознати да, като вляза в компания, ако те са непознати, мене ме е страх да общувам. Това са неща, които ти си изградил сам в ума. Това са неща, които, ако ти не се пребориш с тях и не ги преодолееш, това са крепости, които ще те тормозят, ще те държат далече от милостта на Исус, от благодата, ще държат далече от благословенията, които Бог има за тебе. Така. Значи, законовите права са във връзка с това, което правиме, а крепостите във връзка с това, което сме. Горе-долу още едно нещо. Фалшиви вярвания. Фалшиви вярвания, значи в присъствието, едно от фалшивите вярвания, че в присъствието на Исус Христос те не могат да съществуват и в християните няма демони. Истина е, че в присъствието на Исус Христос няма демони, обаче ние казахме първо Исус Христос. Във всяка една от стайчките на хотела ли е Исус Христос? Виждали ли сте някои християни, които в някоя област са много духовни, са много израснали, голямо разбиране имат и след това след 2 седмици ги видиш и говорите на друга тема, на съвършение. И той няма никакво познание по тая тема, никакво разбиране какво казва Библията по тая тема. И ти си викаш: бе, този човек, който беше толкова духовен ония ден, сега и за един път, какво му стана? Ама това, ето, заради това ви дадах този пример с хотела и с стаите. Една стая е изчистена, подредена с прекрасни мебели, всичко е перфектно. Обаче в другата стая има мърсотия, има неоправено, пажини и какво ли не. И той там не е работил в тая област от живота си. Той е работил само в едни области, пък в другите не е. Тоест, демоните наистина в присъствието на Исус Христос не могат да стоят, обаче те наистина във всяка една сфера от твоята душа, дали е Исус Христос. И ние дето пееме: Исусе, ти си номер 1 в моя живот. Аз мога да ви кажа поне 5 неща, в които ние не поставяме Исус Христос на първо място в нашия живот. Поне 5. Това е друга тема. Аз за себе си съм ги изследвала, защото един път си казах така: Боже, искам да съм сигурна, че това, което аз пея, е така. Истина ли е, че аз наистина те поставям тебе на първо място? Трябва да ви кажа, че резултатът беше такъв, че ме доведе на колене и в рев. Да. Така че помислете си и всеки да си направи равносметка, дали наистина Исус е номер 1. И си разгледайте подробно всяка една ерия от живота ви. Така, друга фалшиво вярване е, че демоните могат да са в човека, обаче изгонването им е чудо, което само Исус Христос е правил в миналото и то не е в днешно време, няма такова нещо. Значи това знаем, че не е истина. Демоните се гонят, могат да бъдат изгонени, човек може да бъде освободен, трябва да бъде освободен, за да бъде в пълнота в Христос и да влезе в пътя, който Христос има за него. Трето фалшиво вярване е, че има демони в човека и като го доведеш до Исус Христос, той вече се освобождава от всички демони, няма нужда да правиш нищо. Това го разглеждахме и знаем, че не е истина. Няколко неща, които доказват, че в човека има демони. Ако човекът мисли, че нищо в живота му не става както трябва, и че все на него му се случват лоши неща, това показва, че има или демони, или проклятие,
ако той си мисли, все на мен не ми върви, все на мен така, все на мен онака, все на мен се случва, значи това е сигурен признак, че има демони. Второ нещо. Ако част от спомените на човека се губят, примерно не си спомняш преди 5 години, ама драматични неща, които да речеме хората в семейството ти ги знаят, а на тебе това ти се е загубило изцяло. Това показва за демонично присъствие, защо? Значи или ти си имал много голяма болка в този момент и ти просто си изтрил това нещо от съзнанието си и не искаш да се връща. Това е признак на демонично присъствие. Трето, трудни взаимоотношения, трудни връзки, трудни приятелства. Ако ти имаш проблем с взаимоотношенията и много трудно създаваш приятелства, много трудно връзки, много трудно контакти и все е бариера, и все нещо, страхове и не знам какво, сигурен признак за демони. Ако човек има поведение на самонараняване и самообиждане, знаете тия хора, които си режат ръце, това е демонично присъствие, има които се нарязват, така, знаем ги тия. След това, ако доминиращите емоции в човека са горчивина, самоосъждане, фалшива вина, фалшив срам, отхвърляне, омраза, непростителност, това е сигурен признак, че в човека има демони. Защото в нас трябва да има мир, в нас трябва да има радост, в нас трябва да има щастие, в нас трябва да има увереност, че Исус Христос е в нас, че ние сме приети деца, че ние сме осиновени в Христовото семейство, че ние сме обичани от Исус Христос, че Той толкова много ни обича, че Той умря за нас. Значи, ние сме Христови. Не може в нас да има гняв, омраза, фалшив срам и такива и така нататък. Това вече е признак, че нещата не върват наред. И сега ще ви кажа няколко неща, тези преди да приключа. Как работи Бог? Бог работи отвътре навън. Затова се казва, че Божието Слово да се вселява дълбоко в нас, защото това е, което прави промяната в нас. Бог работи вътре в нас и тая промяна вътре в нас се изразява външно и вече се вижда промяната и се вижда израстването ни. Сатана как работи? Отвънка навътре. Значи Сатана, какво направи Сатана с Ева? Сатана показа, змията показа на Ева ябълката и каза: една Ева и се видя красива. Истина ли е? И той започва с въпрос. Той не говори това не е така, това не е така. Той всява съмнение в ума ти. Той никога няма директно да атакува, защото ако директно те атакува, ти директно ще му отговориш. Мисля, че всички ще сме на това ниво, да можем директно да му отговорим. Той внася съмнение. Истина ли е това? Верно ли, че той не те обича? Или верно ли, че той клюкари срещу тебе? Или верно ли е, че жената или мъжът ти пребили, или свекърват, или каквито и да са? Почва с въпрос. Истина ли е това? И той работи, вкарва ти вече в ума и Ева видя ябълката, видя и се красива, видя и се добра за ядене и тя вече рипна, хвъркна и отиде. И по същия начин виждаш една чужда жена, явище Давид с Батшиба, видя там на покрива, хареса му се, айде уби мъжа и тръгна вече, мале, какви почудища станаха оттам нататъка, уби мъжа и направи вече интригата, взе го, извика го специално, както и да е. Тоест, той ще те накара да видиш я чужда жена, я нещо, някои трешки нещо, я някои къщи, я някои коли, после почва да ти вкарва в ума нечестни планове, нечестни схеми, чрез които ти да се здобиеш с богатства, да се здобиеш с това с онова, или с чуждата жена, или с каквото и да било. Тоест Сатана винаги работи отвънка навътре. Той ти показва картината и след това почва да те изкушава да направиш нещо нередно, за да я добиеш тази картина. Докато Бог работи отвътре навънка. Ти четеш Словото и се промениш отвътре навънка.
Така, на кръста Исус ни освободи от три неща. Наказанието за греха. Значи ние знаем, че наказанието за нашия грях беше смърт. Исус умря вместо нас. Второто нещо, от което Той ни освободи, беше силата на греха. Апостол Павел казва: о смърт, къде ти е живото? Смъртта няма власт над нас. Исус ни освободи от силата на греха. Значи първо от наказанието за греха, второ от силата на греха. Третото, от което Исус ни освободи от присъствието на греха. Три основни неща. Аз имам един любим стих, който къде беше? Мисля, че беше в Колосяни. Чакай да видя, че не е на тази страница на моите работи, ама мисля, че беше в Колосяни. Това са трите неща, които Исус направи. Мисля, че беше в Колосяни 2 глава. Що ми е любим, трябва да го знам. Чай да видим така ли, права ли съм или не съм, или съм се. Толкова много стихове ми минаха. Точно така, Колосяни 2 глава. 15 стих. Исус, като обезоръжи началствата и властите, изведе ги на показ и възтържествува над тях. Значи, какво направи Исус? Обезоръжи началствата и властите, изведе ги на показ и възтържествува над тях. Колосяни 2 глава, това е 15 стих. Така, помните, т.е. тия, които са с нас, са повече от тия, които са с света и с враговете ни. Помните случая в 4 царе с Елисей. Елисей, който слугата му сутринта, като стана, това е в 6 стих, слугата му стана и каза: татко, ние сме от всекъде обиколени с врагове, с колесници, леле, какво ще правиме? И Елисей, предполагам, че е казал, погледнал го, може и да се е усмихнал, и кой е казал: татко, покажи му, отвори му духовните очи да види кои са с нас. И когато на слугата беха отворени духовните очи, той видя огнени колесници, много, и тогава се успокои. И т.е. тия, които са с нас, са повече от тия, които са срещу нас. И тия, които са с нас, са много по-силни от тия, които са срещу нас. Да, това е. Ето по Колосяни 2.15. Аз как не го видях от тебе, ама както и да е. Значи Колосяни 2.15, Йоан 10, 27 и 28. Моите овце слушат гласа ми, аз ги познавам и те ме следват. Аз им давам вечен живот и те никога няма да загинат и никой няма да ги грабне от ръката ми. Исус Христос ни е дал обещание, че никой няма да ни грабне от Неговата ръка. Ние сме Негови овци, ние сме овци на пазбището му. Той ни води на зелени поляни и на висти води. Ние сме в ръката му, ние сме опазени. В момента, в който ти си в Неговата ръка, ти си опазен. Ако живееш в грях, ако правиш неща, които не трябва да правиш, махай се оттам. Първо Петрово 1.9, нашия християнски сапун. Покай се от греховете си и Той е верен и праведен да ти прости. Покай се и спри, защото не знаеш с какъв огън си играеш и какъв пожар може да ти се запали и после ще викаш: що се е на мене? Що се е на мене? Нали? Йоан 17.12. Пак Исус казва: аз пазех в Твоето име тези, които ми даде, опази ги и нито един от тях не погина. Исус не е загубил нито един. Няма да загуби тебе и мене. Няма да загуби никой от нас. Той си изпълни перфектно това, за което беше изпратен. Волята на Отец си изпълни до перфектност. И най-накрая с два стиха искам да завърша. Матей 28.18. Даде ми се всяка власт, Исус Христос казва, даде ми се всяка власт на небето и на земята. И след това в Лука 10.19. Какво става? Изус я даде на нас. Той каза: давам ви власт да настъпвате на змии, над скорпии, на цялата сила на врага. Той не казва: давам ви само над 5 демона или над 10 паднали ангела. Над цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Тоест, ние имаме властта, която се даде на Исус. Матей 28.18. Даде ми се всяка власт на небето и на земята. Лука 10.19. Давам ви я на вас.
И на цялата сила на врага давам ви властта, на цялата сила на врага и нищо няма да ви повреди. Значи това си го втъкнете в главите и си го напишете с червени букви, че ние имаме власт. И нищо няма да ни повреди. Обаче кога има власт? Когато сме в Христа. Когато сме извън греха, няма съзнателен грях. Първото нещо, което ще ви кажа, изчистете си домовете. Аз като пътувах и ходех напред-назад и бях надонесла всекакви работи. Маски от Африка, не знам какви си от Колизеума, разни какви ли не работи, които един ден се дойде до там, че бех изчистени всичките. Изхвърлих едни статуетки, които беха по 300 паунда едната, две такива. Даже бившия ми мъж вика: какво стана с твоите Little People? Той така и викаше Little People, защото те бяха така толкова големи статуетки. Едната беше толкова голяма, едната беше малко по-малка и бяха от племето Макаи от Африка и бяха много скъпи, много красиви. Аз един ден ги напрасках в кофта, ма ги щупих преди това. Те бяха такива като глинени. Натроших ги изхвърлих, имах един слон саксия, щупих и изхвърлих и него. Всичко, което заподозрях, че може да бъде против Христос, може да бъде обидно на Исус, да не говорим хороскопи такива, тия отдавна съм се отървала от това нещо. Не чета хороскопи, не се занимавам, защото Бог казва: ако нещо ви интересува, питайте ме мене. Не дейте да се занимавате с разни такива неща, които не са от мене. Така че и книгите бях изчистила, обаче от Holidays бях надонесла много работи, които в един момент Бог ми обърна някакси, даже и не знам как ми обърна внимание, обаче ми обърна внимание и като се започна едно трошене и едно такова, може би някъде към 700-800 паунда разни работи, сега като хода на Холидей, не донасям вкъщи едно копче. Ходих по Бали, Мали, не съм донесла никакви такива статуи, всекакви тринкет, смиринкет, нищо не съм донесла, което може да ми осквернява дома, защото моя дом е дом на Господа. Аз искам Исус Христос да е в моя дом, аз искам Святия Дух да се чувства комфортно в моя дом, а не да влезе от вратата и да каже: това е от други богове, онова от други богове. В библиотеката ми книги с хороскопи и простоти. Не искам такова нещо. Аз искам дома ми да е чист за Господа и като влезе Исус Христос в този дом, да каже: да, това е моя дом. Well done, добри и верни слуго. Така че всичко, което и неща, които може би някой ми вика: бе, ти защо си изчупи саксията с слона, какво тази саксия ти попречи? Може и да не ми е попречил, обаче само мисълта, че е слон, който се обожествява в Индия. Аз си викам, всичко, което заподозрях по някаква причина, че може да бъде неугодно на Исус Христос, аз си реках: аз по-добре да изхвърля една саксия, отколкото да обида моя Господ. Точка по въпроса. Колкото и скъпа да и моите Little People отидаха в кофта за буклук. Да, Джон така им викаше: what happened to your little people? Твоите малки хора. Защото те бяха така една жена, на която до нея имаше едно малко беби, това беше малко детенце, една фигурка, и второто беше по-голяма жена, пак по-голяма като тинейджър детенце. Това бяха Little People, обаче те отидаха в кофта за буклук и да ви кажа право, не съжалявам. Въобще не съжалявам. Дори и да не са били такива... Аз не съжалявам, защото само мисълта, че те може да са обидни за Господа, на мен нямаше да ми дава покой. Така, ще направим след малко, Ивчо той е приготвил да потвърдиме вярата си в Исус Христос, обаче искам да ви кажа тези 9 стъпки, с които аз започнах от Дерек Принц за изгонване на демони. Най-напред, номер 1. Потвърдете вярата си, че Исус Христос е Божия Син. Той е единственият път към Бога. Той живя, умря и възкръсна на третия ден. Значи най-първото нещо, което демоните мразят, е Исус Христос, очевидно. И ние потвърждавайки, че Той е нашия Господ, Той е Бог, който дойде на земята в човешки образ, Той е нашия Господ, живя, умря и възкръсна на третия ден. Така, второ, смири се. Изповядай, че се отказваш и се отричаш от гордост. Бог много мрази гордостта, видяхме защо. От гордост и от себеправедност.
Отречи се от гордост и от себеправедност. Някой пъти на мене ми се е случвало да си кажа на времето, като видя някой, че живее в явен грях, и аз точно като оня фарисей, който викаше: виж го оня грешника, дето се кае. Аз не правя такива работи. И като знам как Бог каза, оня дето се би в гърдите и плака, грешника е спасен и е опростен, а пък той дето вика: аз нищо не правя, значи са, после му дойде нагорно, точно така. Така че аз вече никога няма да ме чуете да кажа: аз така не правя, аз съм си добре, защото знам, че не съм добре. Дори и това да не правя, аз сигурно правя други неща, сигурно много от нещата дори още не съм ги осъзнала. Защото Бог ти дава да осъзнаеш на нивото, на което си. Като оправиш едно ниво, той почва чистене на друго ниво. Значи, чистенето и освобождението са на етапи. Чистиш на едно ниво, като си изчистен на това ниво, той бръква по-дълбоко. Мисля пак, че беше Дерек Принц, който беше казал: освобождението прилича на белене на глава лук. Белиш и плачеш. И е точно така, защото някой пъти плачеш, защото късаш парчета от сърцето си, за да се откажеш от нещо. Късаш и боли, и плачеш. Обаче това е, което Словото казва: съпротиви се до кръв. До кръв. Ако не си се съпротивил до кръв, не си се съпротивил. Така. Трето. Изповядай всички знайни и незнайни грехове. Дори и някои, които знаеш, изповядай, които знаеш, които не знаеш и си чул, че някой друг ги прави. Изповядвай ги и тях за всеки случай. За всеки случай, защото не знаеш дали някъде, някога, някой си, някак си и ти самия, точно някога, някак си не си го направил, без даже да си се усетил. В смисъл да си казал нещо, да си сгафил нещо някъде, да си обидил някой или да не си простил на някой. Така. Четвърто. Покай се и обещай от тия грехове никога повече да не се връщаш към тях. И наистина не се връщай към тях. Пето. Прости на всички, знайни и незнайни. Тук при прошката има едно нещо много важно, което искам да ви кажа, което е най-трудно за прощаване, да простиш на самия себе си. Един от най-трудните процеси е да простиш на самия себе си. Защото най-трудно се прощава някакси, не знам защо е така, обаче най-трудно се прощава на себе си. Обаче Сатана иска непрекъснато да ни обвинява. Ние знаем от Словото, че той е нашия обвинител. Не му се поддавайте. Поискайте си прошка и забравете. Кажете: аз прощавам на себе си. Аз сега, миналата година ми се случиха едни неща и съм му казала на моя син: простила съм на себе си, простила съм ти на тебе. Точка по въпроса. Не искам повече нищо да не се връщаме към тия неща, да не се дискутират тия неща. Ние сме опростени. Край. Затворена е тая врата, тая глава е затворена. Не можем да се връщаме ние непрекъснато, да се самообвиняваш, защото дявола, който е нашия обвинител, прави точно това. Карта непрекъснато да се връщаш в моментите, в които ти си сгафил, в моментите, в които си направил нещо кофти, той те кара да се връщаш и обвинявате и ти непрекъснато не можеш да си простиш на себе си и се въртиш като евреите 40 години около тая планина и не можеш да си простиш. Шесто. Разчупи всички окултни практики, всички контракти на предците и фалшиви религии. Значи, папа Григорий III, той живя някъде към 700, бил е папа от 731 до 741 година, бил е папа в Рим. Той е обожествил 350 предмета. И се започва. Това са парченце от дъщица от ковчега на еди кой си, парченце от мантията на еди кой си, парченце от това, парченце от това, свещичко от тук, свещичко от там. Аз не съм ги запомнил всичките 350 предмета той е обожествил и католиците, айде, ще се покланя на този предмет, на оня, ще търси такова от тук, онакова от там. Значи скъсайте с всички окултни практики и фалшиви религии. Това да обожествяваш разни икони, да обожествяваш
парченца мощите на свети Йоан Рилски, мощите на не знам кой си, на не знам що си. Това са фалшиви религии, които само спъват нашето ходене с Господа. И аз много пъти съм казвала, ако ти имаш една снимка на човека, когато обичаш, и той седи до тебе, ти ще извадиш ли снимката и ще почнеш ли да казваш на снимката: ах, колко много те обичам. И той човека седи до тебе и ти си го загърбил и гледаш снимката и викаш: ах, колко много те обичам. Аз толкова много те обичам, аз само тебе обичам. Това е, което се прави пред иконите. Исус Христос е жив, Той е с нас, до нас, винаги е с нас. Казва: няма да ви оставя, няма да ви забравя. Защо трябва да отидеш на икони и на всичкото отгоре? Не знаем дали Той дори така изглежда. Защо мислиш, че Бог не е оставил снимка на Исус Христос? Той опази Библията през толкова векове. Защо мислите, че не е оставил снимка на Исус Христос? Защото не е искал да имаме снимка на Исус Христос. Защото е знал какво ще правим с нашите, да не казвам какви мозъци. Така, Галатяни 3:13. Бог увисна на дърво, за да разчупи всяко проклятие. Исус стана проклятие заради нас. Благодари му. Кажи: Исус, аз вярвам, че ти стана проклятие заради мене и аз съм освободена сега с тая сила и с тая власт. Разчупвам всяко проклятие в моя живот и аз съм освободена от всичките тия проклятия. Аз обикновено като разчупвам живота ми по майчина и по бащина линия обратно до Адам и Ева, защото не знам в колко поколение. Карам до Адам и Ева, за да знам, че си сигурно. Така. И след това застани. Тук едно нещо ще ви прочета от Яков 4:7. Яков 4:7. И така: покорявайте се на Бога, но се противете на дявола и той ще бяга от вас. Така, вижте първата част на това изречение. Покорявайте се на Бога. Значи първото нещо, за да победне дявола, е ние да се покориме на Бога. Ако ние не сме се покорили на Бога, дявол няма да побегне от нас. Дявол ще побегне само от Исус Христос. Значи застани с Исус Христос срещу дявола. Кажи: Господи, аз се покорявам единствено и само на Тебе. Ти пред мен, аз след Тебе. И тогава заставай срещу дявола. Ако застанеш със собствени сили, значи си запълнен. Със собствени сили няма да успееш. Застани с Исус, покори се на Исус, подчини се на Исус, кажи: ти си моя Бог, ти си моята сила, ти си моята мощ, ти си всичко, от което имам нужда, ти си всичко, от което ми трябва. Вие знаете какво да му кажете. Кажете му всичко, което искате да му кажете. И така с него срещу дявола заставайте. И от тук нататък, като застанеш в този стенд, почвай да гониш. Гона това, гона онова, в името на Исус Христос и пращам аз обикновено казвам, в сухите и безводни места, там където Исус Христос има определил. Връзвам ги с ключовете на Небесното царство от Матей 6:9. След това връзвам с тройното въже от Еклесиаст 4:12 и забранявам да се връщат обратно. Чакай да видя дали беше Матей 9, 6:9, 16:9 ли беше, какво беше? Сега ще ги повторя, само да видя кой беше точно стиха, че сега като се 16-19 може би беше. Еклесиаст 4:12 е за тройното въже, това го знаем със сигурност. Еклесиаст 4:12, да, Матей 16:19. Значи Еклесиаст 4:12 и Матей 16:19. Ето виж Матей 16:19. Ще ти дам ключовете на Небесното царство и каквото вържеш на земята ще бъде вързано на небесата и каквото развържеш на земята ще бъде развързано на небесата. Затова ви казвам колко е важно да се знае Словото. Защото ние със Словото можем да победиме. Със Словото, а не със собствени сили. Значи гона, примерно гона дух на страх, примерно от мене и казвам: дух на страх в името на Исус Христос, вън от мене, забранявам ти да се връщаш в мене повече, пращам те в сухите и безводни места, там където Исус Христос ти е определил, връзвам те с тройното въже от Еклесиаст 4:12, заключвам те с ключовете на Небесното царство от Матей 16:19, нямаш право повече да си в мене.
И след това замествам с дух на радост, дух на мир, дух на спокойствие, дух на смелост. Няма вече дух на страх в мен. Нали? И казвам, сега Господи, изпълниме с дух на смелост, с дух на радост, с дух на мир. Нали всички, защото ти като изтласкаш нещо, трябва да му вземеш местото с друго. Нали? Ако остане празно, те ще се върне. Значи, със сигурност страх ще се опита да се връща в вас. Например, ако гониме страх, сега както говорим за страх, обаче, нали, това е начина. Ще се съпротивиш. Не мога да кажа, че съм успявала винаги и със сигурност от първия път не съм успявала. В повечето случаи не съм успявала от първия път, обаче продължавам, докато имам спокойствие и знам, че аз вече нямам този страх. Трябва да ви кажа, че в областта на страх аз лично имам доста големи победи. Аз преди това, моя син като купи къща в Гилфърд, аз направо бех търколясала. Той като си отиде там и аз, Гоше, звъна по телефона. Добре ли си? Какво? Пристигна. Пътували с колата, как пристигна? След 1 час. Какво правиш сега? Яде ли? Всичко наред ли е? След още 1 час. Ма къде си сега? Да не си излязъл? Ма с колата ли ти? Ама какво? Ма сам ли си? С кого си? И това беше 24 часа. През час. И аз в момента, в който като му звънна и чуя, че вече и се успокоя, че е добре и че всичко е наред, обаче след 1 час пак ме започват атаките. Кой знае какво стана с него? Кой знае къде отиде, какво стана? И се започва пак. И той вече знае, че аз имам проблем с това нещо и той, мамо, добре съм. Айде, имам, заед съм, бързам, чао. Но слава на Господа, че не е да не ми дигне телефона, защото знае, че аз ще куку. Направо ще яхна метлата. Ще яхна метлата към Гилфърд. Обаче, какво искам да ви кажа, че не става от първия път. Но сега вече 10 години по-късно, нямам вече такова притеснение, нямам такъв страх, точно така. Обаче това е работа, която и път, който аз съм извървяла. Няма кой да го извърви за вас, освен самите вие. Просто няма кой да го извърви. Вие сте тия, които трябва да го извървите този път и Бог е дал всички неща, които са ни необходими, за да го извървиме. Всички оръжия. Тоест, започвайте така и като усетите, ако имате нужда от помощ, естествено ще се обърнете, ще видим с общи усилия, пост и молитва. Аз постя всеки 1 път в седмицата, всяка седмица. 1 път в седмицата е задължително пост. Първия петък в месеца ми е пост за чест и слава на Господа. Втория петък в месеца ми е за мира в Ерусалим. 3, 4, 5, там колкото петъци има до края на месеца, са за моето семейство и за моите лични нужди. Така, обаче за чест и слава на Господа, с това започва месеца за мира в Ерусалим, защото знаем, че Бог ни е казал да се молим специфично. Да се молим за мира в Ерусалим. И той е казал, вие се грижете за моето семейство, аз ще се грижа за вашето. Нали? Така че, мисля сега с това да завършим, преди да дам думата на Ивчо. Една съвсем кратка молитва ще кажа. Господи, благодаря ти, Татко наш небесни, за Твоята голяма любов, за Твоята голяма милост, за всичко, Господи, което правиш за всеки един от нас. Благодаря ти, Господи, за това, че Ти, Господи, ни даваш насоки как да вървиме. Ти, Господи, ни помагаш ни в този път, който не е лесен. Ти си казал, че пътя не е лесен, обаче с Тебе, Исусе, той е лесен. И пътя е славен. И, Господи, ние да благославяме и Ти благодариме. Благодариме Ти за Твоето Слово, Господи, което Ти си опасил през вековете. Словото, Господи, което е нашите жалони по този път. Нашите, Господи, жалони, за да знаем къде да вървиме и какво да правиме. Благодариме Ти, Исусе, за делото, което Ти извърши на кръста перфектно, за това, че, Господи, Ти наистина ни освободи от всичко и, Господи, си ни дал силата и властта да вървиме напред, да вървиме с Тебе и да победиме, Господи, враговете, които, Господи, са победени, anyway, те са победени тия врагове, обаче в нашите сърца, ако ние сме им дали
повод да бъдат в сърцата ни, ако ние сме им дали повод да бъдат в живота ни и да създават някакви проблеми, ние, Господи, Ти благодариме, че Ти ни учиш и ни помагаш, Господи, как да се освободиме и как, Господи, да вървиме в пътя, който Ти имаш за всеки един от нас. Път, Господи, на победа. Не 40 години да се въртиме около пустинята, както евреите, а, Господи, да вървиме по пътя към планината, към Твоята планина, където Ти искаш, Господи, да ни видиш. Планината, Господи, на победа, планината на успех, където, Господи, Ти ни чакаш, за да ни кажеш: well done, добри и верни слуго. Слава Боже на святото Ти име. Благодаря Ти, Господи, за всички тия хора, които, Господи, днеска чуха. И аз те моля, Тате, Ти облечи всеки един от нас с оръжията на Ефесяни, глава 6. Дай ни, Господи, истината за пояс и правдата за броня на гръбник, обуй, Господи, краката ни в готовност за благовестието на мира. Дай ни, Господи, ярка защит, който да се угасят всички стрели на нечестивия. Дай ни шлема на спасението и двуострия меч на духа, който е, Господи, Твоето слово, който, Господи, е двуостър, по-силен от огън и от чук, който струшава скала. Той е меч, Господи, който научи ни как да боравиме с него, как, Господи, да го въртиме и така, както римските войници с един толкова малък меч, 30 см, победиха света. Ние, Господи, с това слово и с този меч искаме да победиме нашите врагове, Господи, защото Ти вече си ги победил. И ние, Боже, Те благославяме и Ти благодариме, Господи. Издигаме името Ти и Те молиме, Господи, покрий всеки един от нас със святата и скъпоценна Исусова кръв, Боже, от върха на главата до върха на пръстите. Служи обръч от Исусовата кръв, Господи, около домовете ни, около децата, семействата ни, около къщите и колите ни, Господи, около всеки едно от нашите притежания, Господи. И ни опази, Боже, от лукавия. Слава на святото Ти име. И нека, Господи, всичко, което ни се случва, всичко, което става в живота на всеки един от нас, да бъде за Твоя слава, Господи, единствено и само за Твоя слава. Слава на святото Ти име. Благодариме Ти, Исусе. Благодариме Ти, Татко наш небесни. Благодариме Ти, Господи. Слава на святото Ти име, Боже. Амин.